Дайте да действаме, че нямам търпение. Тук вече студио, светлинка, записки, нещата са модерни, скръсващия стол. Всичките книги, които съм изчел през живота си, тук може да ги видите, сега може да са тънички, ама чак пак съм научал от някое нещо. Готинко изглежда, естетик, все пак. Аз обичам тия неща. Дайте само да цъкнем 2 глътки пепси и продължаваме. Да изключим звукчето, защото сега ще вземе звън на някой, ще стане интересно. Някой клиент, ако вземе се обади да каже: тук искам да направиш тия 15 неща до утре, защото са ми спешни. Това нямам никакъв сценарий, не знам какво ще излезе. И силно се надявам да не е 12-20 минути, защото ще стане мазо. Това, ако не е записвало просто 30 минути. Не, като цяло мисля видеята да са наистина доста по-кратки. Скоро снимам видеа в Instagram, в които говоря, обаче стават прекалено дълги. И ето тук е проблем. И за това реших да направя такива, които да са за Facebook. За YouTube, които да са по-дълги, които да не се притеснявам, че имам минута или по-малко, за които да си кажа всичките неща, които ми хрумват, защото те ми хрумват постоянно нови и нови и нови. Като тук също ще вариме някакви тиктокчета, BTS-чета, някакви смешни моменти, блупърчета, нали, да се забавляваме, да става готино. Буквално изобщо не съм за тия YouTube бутони, деца на 100к, 200к. Голяма част от контента, който снимам, правя и създавам, обхваща две части, а именно естетика и мотивация. Пример. Ако не сте запознати, ви пускаме на лампичка и ви казвам набързо с какво се занимавам и какво правя. Мисля, че ще е добре да опънем един таймер, за да не става прекалено дълго. Ако все още не сте попадали на профилчето в Instagram, и сега 100% като влезете ще има: виж му профила, гледай колко добре тук си ги наредил тъмничко такова, нали, с снимчица. Нещата, от които се интересувам, са адски много. Техника, снимки, BTS, Day in the Life, рандъм влогчета тип Casey Neistat, дори може да правим мейковъри на това цялото студио, както и всякакви други. Вижте, имам котка. Горе-долу си го представям видеята да са нещо от сорта на 5, 8 до 10 минути, сега вече зависимо с какво видео снимаме, защото ако е влогче, нали, може и да е малко по-дълго. Силно се надявам да не съм бил текчур, ще се постарая повече за другите видеа, просто това е първото видео, знаете, малко ми е притеснено. Чакайте да ви покажа всъщност как се вижда и от моята гледна точка. Мой петичка, цак, ето тук си се виждаме, да знам кое е в кадър, кое не е, дали трябва да се завъртам нещо. Записите, които ви казах, че изобщо не съм ползвал, даже тук има някакви неща в червено, игнорираме ги тотално. Камерката, тефтерчето, да, като цяло е това, ама изглежда яко. Яко е, наистина. И ето, че дойде awkward момента, в който трябва да завършим видеото и да кажем ония неща, които абсолютно всички ютубъри казват. Ако сте успели да стигнете до тази част на клипа, оставете хаштаг SuperVlog за още по-як, свеж и мега лут контент. Ако днес сте в настроение, ударете едно палче и ще се видим в следващото видео. Ако изгледате това първо. И оп, вижте. Цак, столчето е така назад, много тарикатско, много добре. Даже ще ползвам мотото от Instagram, дето измислях последното видео. Don't vlog for views, vlog for your viewers. И запомнете, в този свят има два типа хора, бълъци и тарикати. Ние сме от тарикатите. Ай! Удряме 2 глътки пепси. Ето, че и първото видео... Тия съм тропала. Ето, че и първото видео... Много ли съм генгстър, като размахвам ръце? Тук се виждам как само такъв седа и размахвам напред-назад. Е така малко. Се поизправиме, хората ще кажат: то седи прегърбен тук. Местиме майкито. Е, тук гледай какво става. Блъскам се, удрям, всичко замина. Дайте да почваме, защото нямам търпение. Много студио, вижте какво се случва. Микрофона ми се обърна и трябва да го повторим. Аре да действаме. Пау, тук мега якия монтаж, някакви кадри на музика, саунд ефекти. Бам, експлозии, не знам си какво, оттам транзишън към друг кадър, камерата влиза, пак той дава назад и оттам се завърта колата с дрифт. Брутално. Буквално така изглеждат абсолютно всички видеа в главата ми и накрая после излиза нищо.